Здравейте, хора! Тези пластири са вълшебни. Вчера, като се приготвях за работа, сутринта, като си реших косата и една силна болка е тук в рамото получих. Не можех да си мръдна главата, все едно имах нож в гърба и се сетих за пластирите, които имам. Отрязах малко парченце от тях и си залепих тук на рамото. След като се прибрах от работа, си сложих още едно парченце от пластира. Така до вечерта. Когато си легнах, преди да си легна, махнах старите пластири и сложих горе-долу половин пластир, ето така, на рамото, където ме болеше. На сутринта нямаше и следа от болката. И главата си можех да въртя и не усещах нищо, където ме болеше. Препоръчвам с 2 ръце от тези пластири. Който има такива проблеми, нека да опита действието им. Вътре са 5 пластира, ето толкова големи, които се режат и на по-малки лентички, в зависимост от мястото, където ви боли. Стават също и при главоболие, където могат да се лепят и тук на челото, тук на носа, на гърлото и навсякъде, където има нужда. Също така и от другия вид, който е при болки в ставите и мускулите. Така че при желание може да ми пишете.